Здравейте, днес ще видим нови апдейт на Gorilla Tag с Purple Monkey. Purple Monkey ето тук и той си прави собственото видео в момента. Виж Майнкрафт, глупостите и това. Кажи здрасти на камерата. Здравейте, айде! И да, днес ще правим видео, искам да ви покажа. Ще ви покажа тук OG водата. И също са добавили дърт блоковете от Майнкрафт, ама кръгли. И може да замеряме Dog the Bug. Айде. И масичката! И масичката! Тази масичка ми липсва! Коя масичка? Чакай, коя масичка? Мале! Носталгията, бе! Какъв е това бунт? А, тази с аквариума ли? Ето тази. Да, това е старо! Има Flushy GT! Вижте. Flushy GT, айде Flushy GT. Грабя Flushy GT, сега сме Flushy GT. Чакай! Има ли го буркана? Сега купвам Flushy GT. Сега съм Flushy GT. И тука... Защо ги няма? Кое няма? Няма ги, ама те са ги махнали, защото са били available до 6 март. Че тук има безплатен бадж. Сега ще го платим. Ама защо не ми пращат кодове? Поръчах си ключодържателя, защо ще не са ми пратили кодове? Не са пратили кодове за ключодържателите. Е, тук сме на платформи, чакайте, сега ще играем на платформите. Айде. Сега съм тук на това. Та. Те ме въртат? Паднах. Това е много яко. Здравейте, тук сега правя един малък паркур. Ето тук правя един малък паркур. Тук Purple Monkey си прави видеото. Да, сега тук сложих мърдащи се платформи. И сега ще го свърша. Сега паркура е свършен и сега ще го правим. И тук само Purple Monkey да се свърши това. И да. Като кажа едно, тръгваме. 3, 2, 1. Ай, не. Чайте. О, това беше лесно. Мамка, това ме изпута. 12 секунди. 16 секунди, за жалост. 16, 4. Е, нищо, вече свършихме. Чай да мръдни си малко това. Добре, свършихме го. Това не мога да го взема. Сега.